Когато започваме строеж на нов дом или основен ремонт на жилище, един от най-важните въпроси е на какъв етап трябва да изградим отоплителната инсталация. Истината е, че отоплението не е довършителна дейност, която се решава накрая, а е цялостна концепция на дома и трябва да се планира още в самото начало на етап проектиране. Повечето хора избират настилки, санитария, интериор, а за отоплението се сещат, когато замазките са вече положени. Тогава изборът става ограничен, а всяка промяна изисква допълнително къртене, забавяне и повече разходи. Правилният момент за взимане на решение на какъв източник ще заложите и дали инсталацията ще бъде с подово, радиатори или конвектори е още преди започване на всички други вътрешни дейности. Колкото по-рано се реши това, по-лесно се изгражда ефективна инсталация. Особено важно е да решите на какъв тип отопление ще заложите. Подово отопление, радиатори, конвектори или комбинация от всички тях. Подовото отопление трябва задължително да се предвиди още преди полагането на подова замазка, тъй като тръбите се полагат под настилката и след това практически не могат да се променят без сериозен ремонт или къртене. Освен това, трябва да се съобрази дебелината на подовата изолация, нивото на пода и изборът на настилка. Именно за това подовото отопление се планира още преди полагането на замазка и всички други дейности. Решението с радиатори или конвектори също изискват предварително планиране, макар тези системи да позволяват повече гъвкавост. Нужно е да се определят местата им в помещенията, трасетата и тръбите и точната мощност. Ако тези детайли се уточнят на време, тръбите могат да бъдат скрити в пода или стените предварително и цялата система остава естетична и функционална, без да се налага къртене на вече готови стени или замазка в последствие. При решение с термопомпа, ранното планиране също има изключителна важност. Този тип системи работи най-ефективно при нискотемпературно отопление, каквото е подовото. Нужно е също да се предвиди място за външно и вътрешно тяло. Когато всичко това е заложено на време, системата работи тихо, ефективно и с оптимални месечни разходи, като допълнително може да се осигури и охлаждане през лятото, чрез конвектори или таванно охлаждане. При избор на природен газ за отопление също има етапност и се изисква предварително планиране. Необходим е проект, изграждане на газова инсталация, планиране на място за котел и коминна система. Котелът може да работи както с подово отопление, така и с радиатори или конвектори. Най-доброто решение е отоплителната инсталация да бъде част от целия проект за дома още преди започване на дейностите по него. Така може да се съобразят дебелината на замазката, местата за колекторите, радиатори, тъпката на тръбите за подово отопление, както и точното място на газовият котел или термопомпата. Това не само улеснява строителният процес, но гарантира оптимална работа, дълъг живот и по-ниски разходи в бъдеще. Изборът на отоплителна инсталация, както и изборът между термопомпа и природен газ, зависи от условията, бюджета и дългосрочната стратегия. Независимо кое решение изберете, най-скъпият вариант винаги е този, който се взима твърде късно. Когато отоплението е планирано на време, домът работи като цялостна система. Ефективно, икономично, уютно и без излишни ремонти след време. Ако се колебаете на какво да заложите, заявете безплатна консултация на generix-gas.com.